Emanuela Kostoska, Valchetri Golden Imam, Doazamot Shiro Shopiste, esto va a poseer un centro. Mi interesa. Se diluye. Si lo pongo en un antena. Doazam. Se va. Nedera. Se cuiden con Nedevata. Не работа на накид, не треба вагов конец, анонски конец се вика. И взимаме от муништри, от ранични бои и ранични големини. И трябва да бъдат шарени муништрите и следиме на конец от гимнизма. Трябва да включи от мен интересно и ми е забавно. Моята работа на сонистата ми е да бидам докторка. Поръчвам на всите млади девойки да се включат на накид и на други активности.